Здравейте! На 22 марта вие гледате библиотеката Територия за книги, хора и идеи. Аз съм Анна Ангелова и ще бъда с вас в следващия един час, когато ще говорим за кино, литература и знакови личности, променили нашата история. Вижте накратко темите в броя. Кино и литература. Кои са най-интересните заглавия в програмата на София Филм Фест? PS Някой трябва да плати. Първият български аудиосериал излезе в допълнено книжно издание. 100 години от рождението на Борис Априлов, Ахото. Българките. Портрети на 100 забележителни жени. Какво чете водещата на По света и у нас, Аделина Радева? Двадесет и петото издание на София Филм Фест вече започна. Тази година културното събитие се състои в два модула – през март и през септември, като освен в киносалоните, зрителите ще имат възможност да гледат филмите и онлайн. В следващите минути ще ви представим една специална селекция от филми, свързани с литературата. Вижте кой ще ни гостува. Мира Сталева е фестивален организатор, продуцент и дистрибутор. Учи теология и психология в Софийския университет Свети Климент Охридски. Присъединява се към екипа на София Филм Фест от самото начало и е негов заместник директор, програматор и ръководител на бизнес-платформата София Митингс. Член е на Европейската филмова академия, Комисията на наградите Лукс, Борда на Световната асоциация на артхаус кината и Син Европа. Според Мира Сталева, в днешно време са ни необходими големи дози Монти Пайтън, за да поддържаме баланс. Мира Сталева вече в студиото на библиотеката. Добре дошла при нас. Много се радвам. Кино и литература. Колко и какви са филмите в тази годишното издание на София Филм Фест, които нашите зрители ще могат да видят? Много. Неизброими. Киното и литературата винаги са вървели заедно. Те по някакъв начин са взаимно допълващи се. Нали? Не само, нямам предвид само филмите, които са направени по книги, имам предвид и, че всъщност киното е поезия. Визуалният език на киното е поезия. Но за зрителите на тази годишния София Филм Фест бих препоръчала Туве, филм за Туве Янсон, авторката на Любимите на всички мумини. Това е биографичен филм, разбира се, който разказва живота и, но е изключително увлекателен. Аз самата го гледах доста с много голям интерес. Нашите зрители вече виждат кадри. Казвате, да, че сте гледали този филм с много голям интерес. Какво ви впечатли най-силно в тази история? Всъщност, колко мило момиче е била Туве. Тоест, наистина е интересно, че имала амбиции да бъде художник. Аз просто не знаех нищо за биографията й, когато гледах филма. И се изненадах. Всъщност тя е жертва на амбициите на баща и да бъде голям художник, но всъщност тя става прекрасен писател и илюстратор. Туве Янсон също така е илюстрирала Алиса в страната на чудесата в Финландия. Няма да ви разказвам филма. И всъщност жизненият път. Най-вече личните отношения, емоционалните, които всъщност се отразяват на всички тези приказки, които ние четем, защото и аз чета приказки. Но едно заглавие, което съм сигурна, че за всички зрители на библиотеката е много важно и със сигурност история, която е много интересна. Да, едни сигурно ще харесат филма, други пък не, но е важно такъв филм да бъде видян. Едно заглавие, което аз, например, очаквах с голямо нетърпение е Петя на моята Петя. Петя на моята Петя е дебют на Александър Косев и е в международния конкурс на София Филм Фест. И всъщност, нали, филма се заиграва с идеята за образите на известни поети в случая, Петя Добарова, които се появяват в съня на едно момиче, за да й помогнат, на едно момиче-тинейджър, за да й помогнат някакси да намери своя път. А всъщност Петя Добарова е иконична за нас. Мисля, особено за едно определено поколение, което израстваше по времето на социализма. Затова, за мен е интересно, примерно, как младите поколения ще възприемат този филм в момента, защото не съм толкова убедена те, доколко познават Петя Добарова. Но мисля, че това е една от мисиите на филма. Точно тази връзка между поколенията и разказ надявам за Петя Добарова. Много се надявам това да повдигне и въпрос, и разговори в семействата, и в
училищата, където и да е. Всъщност, с този филм трябваше да започне фестивал, след което беше отложен, нали? Това беше миналата година, точно така. Това бяха плановете, но бяхме малко изненадани. Но ето, че сега зрителите имат възможност да го видят както в киносалоните, така и онлайн, както споменахме в началото. Много важен момент. Още едно заглавие, на което искам да обърне внимание. С Богом Джони. С Богом Джони е още един български филм. Отворихме сезона на българските филми. С Богом Джони е по едноименната новела на Марин Дамянов. Също в програмата Ново българско кино. Така че, може би, за всички, които са чели книгата С Богом Джони, ще бъде много интересно да видят превъплъщението на екран. Но аз също по темата български филми, свързани с литература, бих добавила Привързания балон на Бинка Желязкова, който е по разказ на Йордан Радичков, забранен филм по време на социализма. Но утре ще могат да го гледат нашите зрители. Също... Не, от българските. Не. Минавам на Тенекения барабан на Гюнтер Грас, големият филм на Фолкер Шлондорф, който печели и Златна палма в Кан, а също така и Оскар за чуждоязичен филм. Разбира се, това е много отдавна. Говорим за 86-та, ако не се лъжа. Друг филм, Бразилия, на Тери Гилиам, който всъщност е инспириран от романа на Джордж Оруел, 1984-та, за едно ненужно осложнено общество, автоматизираното. Так, много, много добра рефлексия може да си направим на къде се движим. На една книга, за която винаги е бил любим филм. 1984-та книга, за която тази година доста се говореше и продължава и да се говори. Това, разбира се, си има и така своите ползи. Отново е на нощното ни шкафче. Отново е на нощното ни шкафче. Със сигурност това е така, но преди да продължим със следващите заглавия, какво е водещото за вас, когато избирате какви филми, свързани с литературния свят, да представите? Водите се по-скоро от литературното произведение или от качествата на филма? Защото това е, може би, един много труден баланс. Да, водим се от качеството на филма. Ние сме филмов фестивал и всъщност в момента, в който една книга заживее живота си като филм, тя е филм. Тоест, колкото и да са взаимосвързани и близки, това са много различни неща. Затова писането на сценарии не е писането на литература. Сценария е съвсем различен вид текст. Да, той е текст, но е съвсем различен. Това е визуален текст. И това е важното в един сценарий. Освен фабулата, историята от към визуална гледна точка. И вече, когато видим филма сниман, виждаме този сценарий. Така, схемата на филма е сценария, да речем, така да го кажем. Така че смятам, че точно тук се различават много сериозно. И за това всъщност ние не се влияем от това дали е имало книга в историята на филма. По-скоро е интересно, когато виждаме едно литературно произведение, как е оживяло на екран. Защото и отличен опит, много пъти сме разочаровани, някой пък сме приятно изненадани. Никога не знаем. Когато четеш книга, героите заживяват с твоята фантазия. Когато гледаш филм, това е фантазията на режисьора. На някой и на целия екип. Да. Така че са много различни неща, но пък понякога не сме чели книгите, което също е интересно. Беше важно да уточним това, защото понякога, да, популярни литературни заглавия са много примамливи, но не винаги тяхната художествена реализация като филм е достатъчно добра. Но ето, че вие казахте, че се водите единствено и само от качествата на филма, което е просто един много важен момент от този разговор. Коя според вас е най-добре екранизираната книга? Или поне пример за такава, можете ли да ни дадете? Ваш любим филм, който е Бразилия. Бразилия. Да, имам сантимент. Защо? Първо, защото Тери Гилиам е изключителен режисьор, т.е. с изключително въображение и успява да пресътвори един текст по начин, по който аз не бих си го представила даже.
А вие лично... Точно това много ми харесва в Телегилем и в Бразилия. Тоест, полета на въображението. А вие лично какво предпочитате? Първо да прочетете една книга и след това да видите екранизацията или обратно? Защото аз ще ви кажа, аз предпочитам винаги да прочета първо книгата, защото иначе чуждото въображение ми пречи. Вече не си представям героите с тази свобода, с която иначе би го направила. Да, точно това е интересният момент, всъщност. Наистина, нашите нагласи как се сблъскват с реалността, но не мога да кажа какво предпочитам. Със сигурност в някои моменти предпочитам да не съм чела книгата. Но пък в много, много други е добре да имам моята отправна точка, за да мога да видя и какво ми предлага режисьора. Не можем да пропуснем и факта, че много от филмите имат един такъв отключващ ефект към по-висок читателски интерес. Много хора прочитат някои книги едва след като са видяли филма, което всъщност е една от големите ползи на тези екранизации. Трябва да се чете. Даже преди да дойде при вас, сънувах книги. Ай, кое заглавие сънувахте? Нямаше заглавие. Беше книга, от която се вълнувах. Но всъщност четенето развива по един много определен начин въображението ни. Визията идва много по-нататък някакси. Мисля, че четенето наистина развива. И не случайно Вернер Херцог препоръчва на всички... млади хора, които се занимават с изкуство, да четат. Но всъщност аз не смятам, че това се отнася само за хората, които се занимават с изкуство, а смятам, че се отнася за всички нас. Това препоръчваме и ние, или поне се опитваме. Още две заглавия. Служих на английския крал и Сузана Андлер. Сузана Андлер е по пиеса на Маргюрит Дюра. И разбира се, ще ви кажа, че нам играе Шарлот Гинзбург, която е моя любимка. Доста медитативен разказ, но пък много интересен, много френски. Много френски, много Маргюрит Дюрас. Жена на 40, с любовник, богат мъж, с много любовници. Нали смисъл, за това казвам много френски. Те ги владеят тези истории. А сега имаме нужда и точно това. Няколко думи заслужих на английския крал, ми се иска. Служих на английския крал, ние сме показвали и преди. Сега ще го покажем като реверанс към всички тези големи режисьори, които София Филм Фест е канил през годините. А в филма играе Иван Бърнев. Все пак е и филма е на режисьора Иржи Менцел, който е един от много-много големите режисьори. И за когото нееднократно сме говорили. Искам обаче отново да се върнем на темата за българските заглавия и българските филми, екранизации по книги. Тази година представяте новият филм на Камен Калев, Февруари, който той определя като един от най-личните си проекти. В този филм има препратки към Камю, към Борис Христов и негови стихотворения. Всъщност бих казала, че и Камю, и Борис Христов изключително хармонично се появяват в Февруари, защото самият филм е поетичен. Той е поетично съзърцателен и всъщност всички тези цитати от Борис Христов и Камю много, много наистина естествено се вплитат. И ние очакваме... Това го свързвам в началото, когато казах, че киното всъщност е поезия. Затова Борис Христов просто си е роден за кино. Но на мен ми се щеше да спомене и няколко други заглавия, като Пеле завоевателят, който е по книга всъщност и е на големият режисьор Биле Август. И също така документален филм «Бележките на Хитлер». Защото нали, свикнали сме да гледаме игрални филми, които са по книги, но ето, че сега имаме един документален филм, който тръгва и разнищва живота на Хитлер и точно какъв е бил той като личност, базирайки се на едноименната книга. Въобще, доста интересна селекция от заглавия. Аз исках само да допълня, че очакваме Камен Калев в студиото на библиотеката, за да си говорим за връзките между киното и литературата. Как обаче тези връзки ще бъдат развивани в програмата на София Филм Фест? Защото знаем, че фестивала има една традиционна, много здрава връзка с музиката. А с литературата от тук нататък ще бъдат ли подбирани повече заглавия? Какви са въобще плановете в бъдеще? Всъщност ние никога не мислим специално в тази посока. Просто ако един филм е хубав, това е хубав филм. И не е нужно да се фокусираме върху това, защото всъщност повечето филми са вдъхновени от книги. Това са истории. Истории, които ние споделяме. И вече литературата ги формира по един начин, киното ги формира
по втори начин, а музиката ги формира по трети начин. За мен всичко е кино. Смисъл. А ходенето на кино може да се превърне и в повод за създаване на една хубава история. Мира, за друг филм. За друг филм. Благодаря ви много за участието в библиотеката тази вечер. Удоволствие. Първият български аудиосериал «PS. Някой трябва да плати» от Богдан Русев излезе в допълнено книжно издание. Историята, която преплита минало и настояще, предлага напрегната криминална сага и взривоопасен коктейл стила на бандата на Оушен, поръсен с щедра доза, мисията невъзможна и щипка от романите за агент 007. Вижте. PS. Някой трябва да плати е първият български аудиосериал, който вече има и своето печатно издание. Като всъщност има някои дребни разлики в аудиоформата и книгата. И основната голяма разлика, че в книгата има малко допълнителен материал с следващите приключения на някои от главните герои. Предимствата на аудиосериала са в това, че може да бъде употребяван навсякъде и по всяко време. Някои хора смятат, че много така добре им влиза в дневния режим, да речем, ако пътуват повече с метро или повече с кола, или при много хора повече пеша, така възприемат много добре този формат. Другото голямо предимство на аудиосериала е, че там текстът е прочетен от професионален актьор, който, нали, все пак вкарва някакво допълнителен пласт в цялото нещо. А предимствата на книгата, нали, ги знаем кои са. Пред текста е пред очите, ти можеш да го спираш и да го пускаш когато си искаш. Аз лично продължавам да предпочитам да чета книги. Хилядите слушатели на PS Някой трябва да плати като аудиосериал може би ще се заинтересуват от възможността да имате книгата, защото в нея има една допълнителна глава, която е нещо като тизър към следващия сезон. Идеалният читател на книгата е човек с чувство за хумор, който обича жанрови неща. Ако някой подходи към тази книга с очакване за висока, сериозна, тежка литература, опасявам се, че ще бъде жестоко разочарован. По-скоро маркерите ми, нали, към които съм се опитвал така да се стремя, са били класически шпионски романи за Бонд и класически истории типа на събират се няколко забавни човека, за да уберат някого. Преводите на английски и руски са още нещо, което съм много доволен, че се случва за пръв път. Аудиосериала имаше доста така добър прием в България и тъй като тази платформа, за която беше създаден, има офиси, да ги наречем, в няколко държави по света, в два от тях всъщност този сериал също ще бъде издаден за съответните слушатели в съответните страни. За сега преводите са на английски и руски, но може би ще има и още. Сан Матадор е една от основните локации в историята. Това е един измислен остров в Карибско море, който без, нали, така да издавам прекалено много, на него се укрива човека, когато нашите главни герои издирват. Криминалният сюжет се разплита сравнително бързо, тъй като все пак, нали, тази книга е мислена първо като сериал, е създадена по-скоро по законите на сериалите, отколкото на романите. Така че трябваше да има някакви кукички в края на всеки епизод. Така че сравнително бързо се разбира кой е лошия. По-скоро интересното и интригата е в това как едни и същи хора, когато ги виждаме в различни периоди от живота им, те са много, много, много различни. И какво се е случило междувременно, за да станат такива. В тази история преходът от диктатура към демокрация в България е представен по един доста комиксов, опростен начин с развлекателна цел. Като, разбира се, това не означава, че аз нямам много сериозна позиция по тия въпроси. Просто съм избрал да я представя по този, надявам се, забавен начин. А бандата на Ocean, мисията невъзможна и романите на Ian Fleming за Джеймс Бонд бяха така нещата, към които съм се опитвал да се целя, когато създавах това. Нали, нямаме, особено последните десетилетия, нямаме сериозна традиция на българска жанрова литература, така че, нали, гледах далеч
Пък сега, нали, дори да съм изминал някакви малки крачици в тази посока, пак ще съм доволен. Историята я измислих и я създадох по такъв начин, че да може да бъде пренасена лесно в различни формати. И, нали, търсяки някаква такава универсална, някакъв универсален разказ. Тя започна живота си като аудиосериал, а в момента, нали, се надявам да има успех като книга. И мечтите ми, нали, които се надявам да станат планове, е да прескочи следващата граница, да се превърне в някакъв вид онлайн или телевизионен сериал. Вчера, на 21 март, се навършиха 100 години от рождението на Борис Априлов Ахото. Писател, хуморист, филетонист и драматург, известен със своите творби за деца, юноши и възрастни. Човек с европейско мислене, надраснал времето и границите. С достоинство. Да си припомним накратко за него, след което започваме и разговор по темата. Атанас Джавков, по-известен с псевдонима Борис Априлов, е български писател, драматург и хуморист. Роден е на 21 март 1921 в Малко Търново. Родителите му са намерили убежище след прогонването на българите от Източна Тракия. Скоро след раждането му те се местят в Бургас, където той учи. В гимназията започва да пише и публикува в местните вестници разкази, фейлетони и стихотворения. Ахасвер, или както накратко се нарича Ахо, Ахото, е първият му псевдоним и идва от един от любимите му романи – Скитникът Евреин. Ахото е забелязан от Радой Ралин и по негова покана започва работа в столичния вестник Стършел. Работата му винаги е била свързана с писане. Бил е редактор в дирекция «Български циркове» и щатен драматург в Драматичния театър на Сливен. Отличен е с множество награди за куклените си пиеси, както и с литературната награда Петко Рачов Славейков за цялостно творчество. Борис Априлов е автор на много театрални и куклени пиеси, както за деца, така и за възрастни. Сценарист на филмите «Петимата от Моби Дик», «Здрачаване», «Бягство в Ропотамо». Най-популярна сред децата остава поредицата «Приключенията на Лиско» и «Шесте пингвинчета». Куклената пиеса «Чими» е играна в много театри по света в продължение на десетки години. Той е автор и на романите «Кожа», «Великата суета», «Следобедът на едно чудовище» и много други. И както казва Лиско, тежко е да си откривател. Неблагодарна работа. Уж откриваш нещо ново, а откритието ти внезапно експлодира и те прави на прах. Майя Горчева и Юлиан Жилиев са наши гости по темата 100 години от рождението на Борис Априлов. Здравейте! Добре дошли! Здравейте! Кой е за вас Борис Априлов? Майя, да започнем с вас като дама. Откритие. Съвсем в лисковски дух. Нека да продължа и аз. Откритие, тъй като по повод 90 годишнината му аз започнах да чета Борис Априлов. Оказа, че откритие за много други литератори около мен. Когато разказвах за неговите сюжети, за това какво прави той с литературата, те се чудеха, какъв е този автор, за пръв път го чуват, при което казваш Лиско, и те казват, о да, ми ние сме го чели. Спомням си как вкъщи, нали, говорихме, рецитирахме реплики на Лиско, и в един момент се оказва, че литератори, възпитани с Лиско, всъщност не познават това, което е творчеството му за не деца. А как си го обяснявате? Защо не познават това творчество? И може би от тук да влезем и в темата «Длъжници ли сме» на Борис Априлов. Значи влизаме в това, което е така наречена литературна история. Създаването на канон от имена. Нещо, което е въпрос някъде на случайност, до някъде на късмет. Но нека позволете ми, така от гледна точка на тази литературна история, пък да говоря за моите открития, вече наистина откритията на филолог, на това, което професионално съм се занимавала. Значи най-напред Борис Априлов е
малко чудо в тази най-нова българска литература след, да го кажем, от 50-те години насам. Доколкото аз съм чела неговото творчество и съм запозната с него, според мен само на едно място той споменава думата социализъм. Юлиан е всъщност големия познавач, нека да каже. И това е в разказа «Девет мили нежност», в което става дума за пътуване по море и за близост, която така се създава в това пътуване. Тоест, дори когато говори за нещо свързано с тогавашна идеология, то ще е вградено в един повече от интимен, приятелски, дружески сюжет. В този смисъл, изненадващо за Борис Априлов е, че той е съумял в цялото свое творчество да държи далеч от литературата това, което е казионно, което е доминираща идеология. Другото, което той просто е изумителен, пак казвам, феномен в литературата ни от този период, е, че без да служи на каквито идеи, партийни задачи, цели, така нататък, той успял да извоюва своята независимост като писател. Така че той всъщност има след Стършел, има може би 5-6 години трудов стаж, но има доходи благодарение на своята работа като писател, благодарение на всичките тези книги за деца, които издава и се радват на такъв голям интерес. Така че Борис Априлов всъщност е постигнал чудото на свободата и независимия професионален писател тези години. Тук ще допълня вашия разказ. Когато питат Борис Априлов защо не е избягал от България, той шеговито отвръща: защото съм късоглед. Подготвили ли сме един цитат от Джина Василева, дъщерята на Борис Априлов, от Сказания за баща, в което тя казва: ахото е Лиско, истинският Лиско, непокорен, любопитен, неудържим, весел, извор на закачки и безконечен хумор. Книгите за Лиско не са просто детски приказки и измишльотини. Те са буквално автобиографични книги за живота ни в нашата гора, от която не ни беше позволено да излизаме и да видим света. А Лиско е винаги свободен, даже ако някой го плени. И тук ми се иска да поговорим за това в какво се изразяваше свободата в творчеството на Борис Априлов. Може би във всичко, като всеки писател, той е свободен. Ако не иска да прави кариера, разбира се, той е наистина свободен и това, че не е работил в редакции, обяснява до голяма степен тази негова свобода. Но пък има няколко места: Бояна, Созопол, Панчарево, където си има бунгала и по план отива, пише един месец, съвсем професионално, дисциплинирано. И, както каза и Майя, благодарение на поставените пиеси за детски театър и куклен театър, той успява да се издържа. Не разчита толкова на печатните издания, които са много несигурни, но непрекъснато пише. А с кукления театър има сезони, когато над 20 представления се играят едновременно в цялата страна. И оттам вече всички пиеси, свързани с романовата поредица за Лиско или Шесте пингвинчета, се играят. Друг елемент, да, защо е свободен, защото повече го интересува акваторията, а не територията. Така че ако е имало социалистическия реализъм, той е бил на територията на България, докато хората на морето са много по-свободни. Това всички морски писатели са го усетили. Аз искам да ви върна към въпроса, с който започнахме. Кой е за вас Борис Априлов и защо е важно да го четем и днес? Наистина мислих за това, но не намерих по-добро определение от две изречения на режисьора Емил Кюстебеков, с когото работят заедно от 75-та до 81-та година в Сливенския театър. Той тогава, Борис Априлов, е драматург. И Кюстебеков в спомените си казва:
Той беше чудесен човек и рядко загадъчна личност. Личеше си, че човек много живял и препатил, предпочиташе да бъде мълчалив, но не и нечестен. Аз съм имал възможност да говоря и с артисти, и с други режисьори, с които е работил Борис Априлов, и те подчертават тази негова свобода, но в същото време и честност, откровенност, няма при него нищо скрито. Или може би, ако хуморът е някаква маскировка, той е могъл чрез хумор да каже всичко. А виждате ли толкова честни писатели днес? Еми, всеки му е по-своему честен. Но... Заобиколихте въпроса ми. Не. Какво значи честен? Трябва човек да бъде поставен на някакво изпитание, за да бъде честен. А иначе тези, които са склонни към кариера, винаги ще направят някой друг компромис. Но при Борис Прилов го няма това. Майя, какво според вас не знаем за Борис Априлов, а трябва днес, 100 години след неговото рождение? Струми се, че по-скоро просто трябва да четем неговите книги. Това е, което ми се струва най-смисленото. А от началото на срещата ни държа в себе си списание Море от 90-та година от Бургас с редактор Христо Фотев. В това списание, точно тези първи години след големите политически промени, една блестяща така подборка има този брой. Блага Димитрова, Георги Рубчев, Янчо Чулаков. Борис Априлов точно тук отпечатва Великата суета. Великата суета, първата й поява е от 90-та година. Но когато отворите на последната страница, виждате годината 1979. Всъщност, това е била една от повестите, една от книгите, чекмеджета, които са били държани, така пазени през тези години на социализма. Много се говореше тогава, в началото на 90-те, че българските автори нямат книги в чекмеджета. Не, имаше такива книги в чекмеджета. Имаше. Вече мои колеги и литературни историци откриват, вадят много такива примери. Но това е една от другите книги. Една от тези книги, които просто е била, така чакала е своето време. Кои са другите книги, които носите със себе си? Бих искала да ги покажем тук пред камерата, да разкажем малко повече за тях. Ами аз специално съм донесъл 9-томното издание, което Джина Василева направи. И може би ви е познато, но тъй като той не се е разпространявало, така че на по-малко хора е известно. Да, може да покажете тя, към камерата изданието. Тя успя да събере абсолютно всичко и да издаде. Това е том 5 и том 6 от пиесите. Това са, може би, позабравени или малко известни пиеси, тъй като не са играни. Но Борис Априлов е работил с режисьори, например като професор Анастас Михайлов в Сатиричния театър, после с Никола Петков, след това с Асен Шопо в Старозагорския театър, поставят пиесата 1002-ят, посветена на Радой Ралин. Това са малко известни пиеси. Дори професор Анастас Михайлов, след успеха на Островът, 71-а година в Сатирата, казва, че дори такъв голям драматург като Станислав Стратиев върви по пътя на Борис Априлов в сатиричната драматургия. Това са, може би, недостатъчно коментирани неща, тъй като неговото творчество е страшно многообразно и жанрово богато, така че е трудно да се фокусира човек само върху отделни жанрове. Дали ще бъде детска литература, проза за възрастни, театър за възрастни, за деца. Навсякъде има принос. И дори Славчо Маленов казва, че в куклената драматургия
Той е в голямата тройка. Валери Петров, Рада Москова и Борис Априлов. Нашите деца могат да се радват, разбира се, на неговото творчество, но възрастните сме в дълг към прозата му за възрастни най-вече. А той е голям експериментатор и в всякакви модели на писане. Дори има, се сетих един сценарий за пародия на уестърн в Дългия път към Буфало. Това е неизвестен текст, включен само в деветтомното издание. И там, разбира се, такава чудна пародия, която напомня на Лимонадения Джо с Иванчо Шериф, който се бие с бандитите, шайката на Джо Светкавицата. Всичко, разбира се, става в Дивия Запад. И накрая пеят и всеки почна да бленува за Запад див, но не чак толкова с див. И, ето, извира хумор от всякъде. Ирония, пародия. И това то е като хумор, хумор, който днес почти не се среща. Последни минути от този разговор, Майя, финални думи. Важното е винаги да се връщаш, казва Лиско. И не случайно с този разговор днес ние се връщаме към Борис Априлов. Да, но Лиско много бързо, след като се върне, има желание да тръгне отново. Значи Борис Априлов точно това отваря, тази възможност да вървим напред, да търсим нови неща, да срещаме приключенията, да се изправим през страховете си и да ги отхвърляме като нещо, което всъщност само пречи. Борис Априлов обещава такова ведро възприемане на света, което според мен имаме много нужда в момента. И с завръщане към природата, към естественото, към това, което дава радост в всекидневието. Истинско удоволствие беше да участвате в предаването и смятам, че сме доставили така и удоволствие, и смисъл на нашите зрители. И благодаря ви за това, че уважихте нашата покана. Благодаря. Благодаря ви. Рубриката «Какво чете?» ви представяме литературния вкус на известни личности с отношение към книгите. Днес ще научим какво чете Аделина Радева, водеща на новините на БНТ по света и у нас. За мен четенето е бягство, спасение, свобода, начин по който си представям щастливите ми дни. Не съм спирала да чета от тогава, от когато се помня. И един от най-хубавите ми моменти са тези в книжарницата, защото там винаги имам време да намеря това, което търся. Аз чета по много книги едновременно. Не знам дали това е хубаво или не е хубаво, но не се отървах от този навик с годините и някак си имам нужда около мен да има поне няколко разтворени книги, които да чета и от които да намирам вдъхновение. Първата книга, която съм ви донесла, това е книгата на Сенека, наречена «Нравствени писма до Буцили». В тези писма Сенека се опитва приятелски, бащински дори бих казала, да даде напътствия на своя приятел за, може би, всички най-важни моменти, въпроси, които човек си поставя по своя път до края. Противно, може би, на очакванията, че античните автори са тежки автори, с стил, който не се доближава много до съвремието и изискват повече време и повече търпение, за да бъдат почетени и разбрани. Аз си мисля, затова помага и брилянтния превод на Ана Шелутко, моята класна в класическата гимназия, благодарение на която заобичах и тази епоха, и латинския език, че това са писатели, философи, които пишат много близко до хората и които непременно биха искали по достъпен начин знанието им да достигне до повече хора.
които пишат учебници за живота. Изстрадани в много от случаите, защото Сенека е имал много тежък живот. Макар че отрасва в едно така богато, щастливо семейство, в четвърта година преди новата ера, той става сенатор и недолюбван от императора човек. В последствие пък съпругата на следващия император го уличава в прелюбодейство и той трябва да живее в изгнание. А накрая, като наставник на Нерон, си навлича и гнева на Нерон, след като се разграничава от него, стига до самоубийство. През целия си път обаче той се е занимавал с добродетелите, а не с тъмната страна на живота. И това е една книга, в която той разказва включително и за това, връщам се към началото, защо човек е важно да избира много добре книгите, които чете. Както храната, с която се храни, както въздуха, който диша, те могат да бъдат едновременно отрова или лекарство. И той смята, че класиците са достатъчно много, за да няма нужда от много излишни експерименти, за да няма нужда да се правят грешки, които да забудят човека или да го въведат в друг път. Много ми се ще да бях познавала Сенека в истинския смисъл на думата, не само през неговото творчество. Нещо, което може би не може да се каже за Аристотел, тъй като е известно, поне от източници от неговото съвремие, че той е бил доста опак човек като характер. Имал е така неприязан към определени групи от обществото, към жените със свободно поведение, които е замерил с камъни. Но е гениален. Държа в ръцете си любимата ми книга на Аристотел, озаглавена за поетическото изкуство, или така наречената поетика на Аристотел. Тя всъщност представлява учебник. Но не си представите, че това е учебник за студентите от НАТФИС единствено и само. Той е още по-древен и от Сенека, с 3-4 века има няма. Родев стагира в Гърция. Обяснява толкова просто това, което трябва да се случи с едно театрално произведение, за да въздейства върху човека. А респективно с аудиовизуалните изкуства към днешна дата, включително бих казала, че и за телевизията може да важи това, че включително и нашите политици са успели да интегрират в езика си част от терминологията, която се използва и да я разберат, което е по-важното. Като говорят за катарзис, например, нали? Чували сме в последните години много за това в политически език. Разбира се, пътя за постигане на катарзис е описан от Аристотел, освоен от западния свят и изключително популярен за това свое произведение и не само в християнска Европа по-късно, минава през забавяние, перипетии, през страданието. Но той има изключително влияние върху мен. Тази книжка, която съм ви донесла, е на гръцки език, защото имам удоволствието да мога да я прочета на гръцки език и тя е на Кавафис. Много известен поет и у нас включително. В Гърция е интересно, че става известен малко по-късно в годините, защото той всъщност е и британски гражданин, живее, ражда се и живее на много дълги години в Египет. Труден е стила му в момента, в който пише за това, като че ли е разбран малко по-късно, а не точно от съвременниците си и става популярен в целия свят с своята поезия. Ние тук, като че ли в България, най-много познаваме неговото стихотворение Итака. Ако пътуваш нявка за Итака, моли се пътя ти да е далечен, в вълшебния превод на Стефан Гечев. Поезията е нещо много лично, не може да бъде разказано, затова спирам до тук с тази книга. И реших да избера един съвременен български автор, тъй като чета с огромно желание всичко почти, което излиза като съвременна българска литература, макар че се опитвам да не забравям и съветите на Сенека по отношение на чистотата на това, което четем и неговото качество. Тук няма компромис. Александър Секулов, Господ слиза в Атина. Подозирам, че много от нашите зрители го познават чудесно. Той е журналист, писател, поет, драматург на Пловдивския драматичен театър. Има нещо в него, което в езика му, в начина по който звънят думите и трепти словото му и тази прецизност от старите майстори. И в същото време, вероятно и заради журналистическия му инстинкт, той напипва изключително точно темите, които даже понякога ние не можем да назовем. Не се сещаме, как се казват, на ежедневието, на днешния ден.
И тази игра между светлината и сянката, която минава през целия този роман, наистина го прави такъв, че ти го четеш бързо, но оставаш завинаги в него. Това е една вълшебна книга, ювелирна, бих казала, и я препоръчвам на всички наши зрители. За 100 изключителни българки ще говорим следващите минути. Те са революционерки, будителки, учени, интелектуалки, общественички, артистки и пътешественички. Жени с гражданска позиция. Жени, които са променили историята. Въпреки това, биографиите на някои от тях все още тънат в забрава или пък са обект на ожесточени дискусии. Днес ни гостува авторката на книгата «Българките. Портрети на 100 забележителни жени». Вижте коя е тя. Галина Иванова е редактор в издателство и филолог по образование. Събира истории, свързани с родното историческо и културно минало, с археологически паметници, природни забележителности и ярки личности, на които дължим националната си независимост и духовно израстване. В книгата «Българките. Портрети на 100 забележителни жени» тя събира историите на 100 българки, родени през 19-ти и първата половина на 20-ти век, респектиращи с родолюбието, таланта, милосърдието и силния си дух. Галина, здравейте! Добре дошла при нас! Какъв беше поводът да напишете тази книга? Поводът отдавна съществува в моята глава, в моето сърце. Непрекъснато е провокиран, тъй като аз смятам, че и винаги съм се възхищавала на жените, които ме заобикалят. Смятам, че те не са недостатъчно изявени създания, че те имат своя живот, своите интересни постижения. Могат да разкажат много, могат да покажат много. Така че за мен беше любопитно да прочета малко повече за българките и за това какво участие те са взимали в отделните етапи на развитието на България, на културата, на историята. А кои, как избрахте кои да бъдат тези 100 жени, които да включите в вашата книга? Вероятно, изборът хич не е бил лесен. Не, това беше много труден избор. Една непрекъсната борба с моята съвест, защото тези 100 и още няколко пъти по 100 са абсолютно равностойни по това, което са правили, това, което са създали, това, което, към което са се стремили. Но общият критерий е жените, които са патриотки. Патриотизма, любовта към родината, желанието да се работи в името на родината, на нейния просперитет, да се възпитават поколенията. Това е общото, което тук обединява тези героини. Но нали знаете, че обикновено такива книги, така беше и с книгата «Аз съм българка», будят много дискусии, будят много спорове за това, кои са жените, които са включени в едно такова представително изследване. Защо едни участват в една такава книга, а пък други ги няма? Дали това е патриотизъм или пък е някакъв псевдопатриотизъм и такива обвинения сме чували? Сега ще кажа, че всички имат място в тази книга. Отговорът е прост. В една книга не можеш да побереш всички. Труден е избор. Кои да останат извън нея, кои да са вътре. Моето желание в такъв случай се ограничава от няколко неща. Тези жени да са работили в различни области. И освен това се набляга и на тези, които са първи в нещо. Разкажете ни някой от историите, която вас ви вдъхновява, за жена, която е първа в нещо. Всички жени ме вдъхновяват. Много те са една от една по-интересни, по-наистина вдъхновяващи. Коя история? Всички истории са интересни, наистина. Това са всъщност живи хора, които имат много интересни лични истории извън работата си като общественички и майки. Мен ме така привличат изключително много жените воини, които някак си не се споменават, някак си за тях не се говори. Като Христина Хранова.
като Христина Хранова. Това е една жена, която е участвала в Априлското въстание, която се е била на шипка, която е била в съвсем младите си години куриер на Васил Левски, която, узнавайки, че той ще бъде обесен, една нощ се промъква, чака до бесилото му, изпраща своя герой и се заклева, че нейният живот ще бъде посветен на България. На освобождението на България и на просперитета на България. И тя го прави. Тя участва след това във войни. И то не като милосърдна сестра, тя участва с пушка в ръка. Тя се бие заедно с мъжете войни. Дори тя възхищението им предизвиква. Води ги. Виждам, че в книгата сте включили историите на Елисавета Багряна, на Яна Язова, но пък, например, отсъства Дора Габе. Как успяхте да направите този компромис? Ми, не беше лесно да направя този компромис, но за мен реших, спрях се на Елисавета Багряна, например, защото тя е безподобен пример на женствеността и на женското, и на победата на женското начало над всичко друго и важността в живота и централната важност на жената в живота изобщо. И като майка, и като възпитател след това, като човекът, който не само ще роди физически децата, но ще постави нравствените устои, ще пробуди пламъка, любовта към България, към семейството, към красотата природната на България. Нали, тези вазовски идеали. Това нещо всяка жена го прави в семейният си сред живот. Сред вашите героини са Фани Попова-Мутафова, също така Надя Ковачева, първата българска звезда в Ла Скала. Така. Въобще много и вдъхновяващи примери. Вие самата ги определяте като такива. Да. Как обаче се е променила ролята и мястото на жената в нашето общество от годините, за които вие разказвате, до днес? Ами, променила се до известна степен. Жената, освен като стожер на семейството и възпитател на семейните и на нравствените ценности, също така е един, би трябвало да е един равностоен човек на трудовия фронт. Във всички професии, сега на нея са и разрешени всички професии, за разлика от миналото. Но жената продължава много трудно да пробива в тези професии. Тя трябва два пъти повече усилия да положи, два пъти повече да се доказва и не винаги ще бъде приета. Труден е живота на българката и в днешно време. Можем ли да гледаме на тези истории, които вие сте обединили в тази книга, като на поредица от уроци? Можем да гледаме и трябва да прочетем тези истории и да добием едно самочувствие, че българката и българите изобщо могат много. Няма невъзможни неща. Е, казвате, българката може много, но защо така паметта за някои от тези героини отсъства? Защо в едно училище, например, почти няма портрети на знакови българки? Това, впрочем, е тема, която засегнахме и с нашите гости още на 8 март. Защото отношението към жената очевидно продължава да бъде доста пренебрежително. Защото жената продължава да не бъде достатъчно ценена. И, нали, това е от другата част на човечеството, но те би трябвало да се замислят, защото те също имат майки. Да, и да си спомнят политкоректно на какво изказване. Да. И да се си спомнят на какво са ги учили техните майки. И не са ли те тези, които са заложили най-хубавото в техните личности?
Разкажете ми малко повече за това как проучихте историите на тези българки. Откъде успяхте да си набавите материали? Установихте ли връзки с регионалните музеи? Те обикновено пазят информация, която е много ценна. Най-много информация се черпи на регионално ниво. Хората там сякаш повече ценят своите герои, респективно и героините. Събрали са много богат материал за тях, за техния живот, за тяхната дейност. Те помогнаха много. Но и много четене. Наложи се да прочитат много книги, много автобиографии. Слава Богу, че са ги писали тези жени. Явно те са имали самочувствие за това какво представляват и какво ще дадат на поколенията. Колко време ви отне създаването на тази книга? Повече година и половина, две. Защото е необходимо много четене, много сверяване на данни, много уточняване на нещата, правене на връзки, за да може на 2-3 страници да се обобщят такива богати и невероятни животи. Освен като поредица от уроци, тази книга може да бъде четена и като роман с всички тези вълнуващи истории. Защо според вас едно младо момиче днес трябва да прочете тази книга? Най-малкото за да придобие по-голямо самочувствие. Другото нещо, което може би трябва да й каже тази книга е, че не трябва да закопават таланта и възможностите си и образованието си като продавачки в магазини, сервитьорки в кафенета и ресторанти, че те трябва да отстояват себе си. Да отстояват това, което своя потенциал, да отстояват наученото и да учат. Много ви благодаря за участието в предаването днес. Галина, наистина впечатляващ труд, труд, който има значение за нашата национална памет и за самочувствието ни като общество. Да, да, наистина. Благодаря. И аз ви благодаря. Това беше всичко от нас. Ще се видим отново следващия понеделник, 29 март. Разговорът за история ще продължи в следващия брой за най-дискутираните и най-нови книги от поредицата на българска история. За темите, които провокират дебат и за интереса към събития и личности, които ни определят днес. Всичко това и още много следващия понеделник. Спокойна вечер!